Започва се. Ръкавици ще слагаш? Разбира се. GoPro-то снима ли какво? Снима вече. А ние може... Искаш да направим още нещо? Той няма да стои телефона. Няма, трябва да държиш. Чакай сега да кажа, ще го правим. И аз стоя малко само да пробвам нещо. Сега ще виж какво ще направим. Сега ще го защипя някъде отзад на задната седалка. Тръгваме! Да, при мене. Имам място отзад. Да. Значи той ще снимаш. Ще трябва да снимаш отзад, брат. Ще трябва да снимаш отзад. Ще трябва да снимаш отзад. Ама, може ли с един телефон или искате с два? С моя, че е най-нов, уж най-добра камера, не знам. Добре. Мале, спаскам направо се почупвам да луд. Не, настрой си го. Може ли само да помоля да бутнеш твоята седалка една идея по-напред? Да може да съм по средата, че спас малко с баланса, да не мога бъркам. Така. Тук е. Аха, ръчка. Не. Яко дърпай. Не това пич. Това Аха, разбрах. облегалка. Аз не се изразих. Брат, аз винаги като особа за при теб. Много ми е готин. То с паската май най-лудичко. Той май така най... Сложи ли обувките или? Не съм, ама тя са ми достатъчно удобни. Паска луд сме. Чуваме се, брат. След 220, де? Опа. Тогава две оби колко ще карате? Ами аз ще карам 3. Добре. Чакай се стави. Малко да напомпи седалката, искам аз лудът. Това GTI, че то така, оле, това момиченце. Да, какво хубаво момиченце беше? Мале, сега като съм свикнал с седмак, какво е спокойствие, брат, сега в тая какво ми се струва рязка. Да, сега не е полиция. Ring Taxi M5 CS. Къде оставих? Картата. Къде е картата, брат? Какво представлява тази карта? Еми, нормална карта. С една бележка. Отбий някъде. тия махни ги, ако искаш. Трябва да използвам момента да се сваля яките. Тя ми е в джоба, брат. Век, това не е вектор. Вектора. Знам, това не е сигурно някакъв вектор. Глупост. Айде, батко ти. I couldn't find the card. You're not parking. Yes, I couldn't find the card. Паска вече съм... Направо прави един клип, братле, да знаеш на цялата обиколка. Да, аз как ще викам като жена. Вот. Разтреперах се. Нали? Така ти се дига да е.
залезна. Гумите загрях. Свой беше баял стричък такъв. Да, това е много. Денивелацията са брутални. Това хубаво, че не се случва с 200. Поне не има на снимка. Има ни на клип. Разговарям с това обаче. Да. Виж като е леко за мокра на какво става. Да. Също се където е мокър. Бая се. Като цяло бая се ти колата. Съвсем сравнително. Страх от тия понасяли вече. Да, малко е страшно, страшничко е такова. Е, тук има пръст обаче. This is not an Astra Wood. Как се тази Астра? Спаска мая бая бързичко се движим, ако трябва да съм честен. Не гледам километража. А? Не гледам километража. Е, нормално. На 11 км сме. Още няма половината. Лодката зад нас ли? Да. Али бе? Това е световният дрифт на Астри. Те? Май да. Ама ти караш и ръчка, той кара автомат, само това е разбрано. Неговият автомат е много бавен. Мара имаше 2-3 места, дето беше на това, с какво направя тук?
нямаше да те Нямаше да тръгне, да. Аз го взех много добре този път просто. И цяло много натисках тази спирачка, която не трябваше да правя. Я спрях виниките. Спаска много добре караш като цяло. В смисъл, тия са бая помощник от нас. Си баварци с пред, с това и ги настигна луд. Това бах ти водак. Още не бе, брат. Аз изобщо не съм на ден. Пак ти Ще бе. Ти си. аз не знам бе. Гладко. Няма този път. Бобката е да скифват. Що съм в наса луд. Много бързо влизаш в завоя, много бавно излизаш. Ти влизаш почти на цяла, на максим, на ръба и излизаш много бавно. Защото не ги знам. Да, бе, да, Знаеш бе. как трябва да вляза. Много бавно излизаш, сега вече газ. Не излезеш. Връщаш и газ. Вече като влезе в завоя газ. Цътко моля. Да свърши. Майко. Много беше добре, бе. Горе-долу към 10 минути и половина. Добре, какво? Аз се бахте преживяванията. Да, той като това не правят с това BMW газ, да. Много педерастка изпреварва. Ама да, ама по завоите видя, къде нямаше го без повечето време. Той го нямаше. Мамо, ти ми почупи главата на спаска. Какво е? Съм си хванал отзад да се държа луд. Спирачките бяха добре обаче. Да, между другото не са такова. Не са Това такова. дето вибрира, защото накладките са смяна, но иначе... Добре се държаха като цял Иначе спираха хубаво. Значи добре е имал охлаждане. спирак.